Зорница е на 20 и е самотна майка. Приятеля й не е искал детето и тя се разделила с него. Миналата година по това време е била сигурна, че ще се раздели с бебето си веднага след раждането. Не казах даже и на нашите за бременността, защото имах чувството, че няма да го приемат, че и те ще ме накарат по такъв начин да направя аборт и няма да мога. И затова се боях и на последния момент, точно когато родих, пак си имах мисълта за да го оставя това дете, защото няма кой да ми помага. Зорница е един от успешните случаи на отдела за закрила на детето в Перник. Не са малко обаче майките, които изоставят децата си. Работата ни по превенция на изоставянето на ниво родилен дом според мен започва твърде късно, тогава когато майката е родила бебето и когато тя категорично изявява желание да го изостави. Трябва да се работи много рано, по време на бременността. Трябва по някакъв начин да изградим система на взаимодействие точно в тази посока. Консултации с психолог, съдействие за намиране на жилище и работа и еднократна финансова помощ са част от подкрепата, която получават майките. Зорница смята, че липсата на пари е основна причина жени да изоставят бебетата си. Сега тя и малкият Александър живеят с родителите й и всички помагат за отглеждането му. Ако го беше оставила? Нямаше да мога да живея така. С мисълта. За BTV новините Марина Евгениева.